В Конституцията на Република България е записано, че всички хора се раждат свободни и равни по права и по достойнство. Това е един от принципите, които лежат в основата на правото. Всяко човешко същество притежава основни права, които не могат да бъдат отменени по какъвто и да е начин. Едно от тези права е правото на защита от дискриминация. Това право е директен израз на принципа за равенство между хората и равенство пред закона. Въпреки че това е понятие, което е широко използвано, никъде в закона няма дефиниция, която да ни обяснява какво представлява дискриминация. Всъщност, може да кажем, че това е отношение на неравно третиране на хора на база на някои от признаците, изброени в закона. Тези признаци са пол, раса, религия, възраст, етнос, сексуална ориентация, политическа принадлежност, семейно положение и много други. Всъщност, никъде не са изчерпателно изредени, тъй като е оставено място за разширително тълкуване, което да отговаря на нуждите на обществото. Например, в първоначалната уредба на дискриминацията никъде не е посочена сексуалната ориентация като част от признаците, но по-късното развитие на обществото е довело до нейното въвеждане. В Конституцията на Република България никъде не е използвана думата дискриминация. Въпреки това е гарантирано правото на хората на равно третиране и равенство пред закона. Това право е доразвито в Закона за защита от дискриминация, който действа от 2004 година. Изрично в закона е посочена една от целите, която е забрана срещу дискриминация. Съществуват два вида дискриминация – пряка и непряка. При пряката дискриминация имаме сходни условия, но въпреки това хората биват третирани по различен начин. Пример за това може да бъде даден с интервю за работа, на което работодателя предпочита да избере жена, която е неомъжена, въпреки че има доста по-квалифицирани кандидати от нея. При непряката дискриминация се създава едно правило, което не е явно дискриминационно, но въпреки това то създава трудности за определена група хора. Пример за това може да бъде даден от практиката на Европейския съд за правата на човека. В Чехия е взето решение да бъдат проведени тестове за интелигентност на ученици. Тези тестове обаче са съобразени със средностатистическото ниво на децата. На това ниво не могат да отговорят децата от ромски произход, поради етнически и социални причини. В резултат, между 50 и 90% от тях трябва да бъдат изпратени в училища за деца със специални нужди, въпреки че те обективно нямат такива. Съществува и така наречената позитивна дискриминация, която поставя в по-благоприятно положение определена група, която е била дискриминирана. Това е вид компенсация на социалното неравенство. Пример в тази насока може да бъде даден в България, където студентите с зрителни нарушения полагат единствено устни изпити. Позитивната дискриминация най-често може да бъде открита в образованието или труда, където се създават квоти за равенство между половете или на етнически признак. В България съществуват две възможности за защита от дискриминация. Едната от тях е чрез Комисията за защита от дискриминация. Това е специализиран държавен орган, който се състои от 9 души. При техния избор се спазват принципите за балансирано участие на половете и за представителство на етническата принадлежност. Към комисията може да се обърне всяко лице или държавен орган с жалба или сигнал. Те трябва да бъдат писмени и да съдържат задължителни реквизити. Производството пред комисията е безплатно и разноските са за сметка на комисията. По принцип, всеки може да присъства на тези заседания с някои изключения. Втората възможност е пострадалото лице да подаде иск в районния съд. С този иск то може да иска установяване на нарушението и обезщетение за вреди. Отново, държавни такси не се събират,
а разноските са за сметка на съда. Пострадалото лице може само да избере кой от начините за защита да предприеме. Каква всъщност е процедурата? Пострадалото лице е това, което трябва да предостави доказателствата, че по отношение на него е упражнена дискриминация. Всъщност, Народното събрание променя процедурата през 2015 година, като смягчава значително степента на тежестта на доказване. Ако преди е било необходимо тези доказателства да са достатъчни, за да се направи категоричен извод за наличие на дискриминация, то сега е необходимо само да се направи предположение за наличието на такава. Съществуват поведения, които макар да приличат на дискриминация, не са. В член 7 от Закона за защита от дискриминация са изброени именно такива случаи. Сред тях са мерките, които се предприемат в обучението и образованието по отношение на равенството на половете, а също така и професионалния опит и стаж, който се изисква за определени професии.